събирате за 7-ма поредна година? Значи мотото има малко едно допълнение. Бургас е музика, музика е Бургас. Да се видим, да сме живи и здрави, да продължава. За бъдещи поне още 700 години. Вас какво ви доведе тази вечер тук? Не е нужно да ви представям, всички ви познават. Какво ви кара? Съмнявам се, има много хора в Бургас, които не знаят, че аз съм от Бургас. Защото не съм бил от най-големите информации през годините и така. Ами само приятелите. С много от хората аз съм свирил, с много от тях се познавам. Имаме страхотен респект един към друг, към всеки, който ще бъде тайчен на партито. Това си говорихме с Руси, защо така поддържаме този дух, все още казвам, тази визия, не само от програмите ми, казахме, човек трябва да има дух и зависи колко на сериозно се вземаш. Ако се вземаш на сериозно, някой от нас е бил по телевизията, друг не си го давали, това няма никакво значение. Аз съм започнал в Бургас още от ученик от музикално училище и с всички тези малки гении ми е минал, дето се казва, живота и сме ме покани. Една-две години мисля, че пропуснах. Да. Тази година съм се пропонирал отдавна и днес. За което много благодаря. Ще дошли. Руси, Краси Гилмез. Руси, ти пропускал ли си за тези 7 години участие ли? Не. Нито едно пропускам. Бил съм на работа на някой събиране, но след работа съм идвал. Но той се пак, да вметна само, че той се пак... И Тони Димитрова също не е пропускала. Да, живея в София, малко ми е трудно с пътуването, когато имам ангажимент. Нели Рангелова съжаляваше преди 3 години, когато ти искаше да я поканиш, но няма нещо стана. Беше заета ли какво? Не, Рангелова работила с много бургаски музиканти през годините си просто... През тези 7 години, предполагам, емоциите са били много запомнящи се, много хубави, но кое е това, което никога няма да забравите? Обичта между нас. Тя не събира. Аз така мога да ще кажа. Обичта между нас, тя не събира, дори имаме стихотворения, които ще ги прочитам после. И музиката. Да, обичта между нас и музиката е тази, която отдавна сме надживели кой е по-добър, кой е по-талантлив от другите. Естествено, че има и винаги малко тога нашите събирания, винаги почитаме хората, които ни напускат, но това е живота в край на краищата. Пеем тяхни песни или в тяхна памет. Даже тази вечер мислим да направим бургаски вечери, така вкупим известните певци, мисля, че няма да ми откажете, да се изпее бургаски вечери. Това е традиция, която се изпълнява всяка година. Да, всяка година бургаски вечери в памет на нашите колеги, които не са между нас. Които не липсват много и надявам се, че нагледат отгоре и... Ще изпее техни песни. За включва тази вечер да изпее на нашите колеги, които ги няма между нас. Знам, че сме се събрали предимно за тази вечер да говорим, но в професионално отношение, Краси, Руси, какво се случва с вас? Нещо ново, с което искате да се похвалите? Под сурдинка го казаха да ни го разправяме, ще го кажа. Кажи го. Той винаги идва сам. И затова е направил песента "Не мога без теб" за Вили жена. Руси Русев е корнас момче. И иска нещо... С жена си. И винаги с жена си. Тя е голяма сладорана, между другото. И така, че двамата предстои да направят нещо много изненадващо, но и аз няма да го кажа такова. Песни, които са като тези, като "Корнас момче" и "Не мога без теб". Сега няма да казвам какъв композитор е, на Лили Иванова, на Нели Рангел, на Георги Кръстев и така нататък, какви песни. Руси, кажи се, 2-3 години за който много неща каза момичето така, малко реклама да направим. Първо да кажа, че вечер като работя пея доста неща на Краси. Защото аз го харесвам много като музикант, като композитор, най-вече като човек. Така се познаваме доста години и мога да кажа, че сме приятели въпреки разстоянието. Издържава на време. Това е много важно. Така си също се опитвам да правя някакви нови песни. Това е пускам време на време, но няма много възможности, защото в България опираме до финансите, но не съм спрял да работя си. Скоро пуснах една песен, едно послание, което се казва "Писмо до дъщеря" песента. Ще имаме ли възможност да я чуем тази вечер? Тази вечер не е подходящ, защото не е много се плаче. И няма да е подходящ в момента, плюс това, не знам дали е удобно да го кажа, но днеска по време на най-добър приятел Иван Потъргов, легенда на Бургас. Абсолютно, да, знам. Но въпреки всичко, ще намеря сили на моите колеги и приятели, да
почитане, да. Добре, последно, понеже групата се казва Обичам Бургас и мотото, което ни събира тази вечер е Обичам Бургас. Защо обичате Бургас? Освен това, че сте от Бургас, естествено, кое е другото, което ви кара непрекъснато да се връщате, да си спомняте с усмивка за този град? Според мен аз мога да кажа, човек, който доста време живее извън Бургас, самата атмосфера на града, самите хора са по-различни, да кажем, от една Варна. Какво да кажа? Една улица Богородица, като вземеш на времето Ленин, ни казвахме, там са минали моите музиканти са години. Бургас има една специална атмосфера, ето има един страхотен кмет, който всички харесват, избират много бързо. Така че явно има много читави хора в Бургас. Това е, може би, рецепта за Бургас. Така е, просто дишам и пръскам чай. Надали има друга такава, друг град в България, който събира толкова много музиканти от различни сфери музиканти, казвам, възрасти. Да, и самата група. Така че Ицето, аз не знам как се справя с тази администрация. Много, над 22 хиляди, близо 22 хиляди. Всяка сутрин, като се отворя почтата, той всеки напише. Здравейте, днес казвате, това си разправия. И знаете ли, че нещо сега е... Знаете ли, че... Давай настроение на хората. Руси, ти? Аз мисля, че най-вече хората. Хората и това богатство, което го имаме, морето.